Снимай как се слага грачка на супермотоса. Що? Защото гумата и веригата са много близко. И затова правиш така с грачката на страни. Виж как става черно. Грачката на страни. Слагаш го. Лекичко. Еми тя се обърна заедно. Абе, така настрани и после така, и после така и ай готово. И тук после си го обръщаш, ама това нещо не ми се получи. Трябва да си докараме ток от някъде сега. И проблема е, че... ето да. И сега разкуната да не ни бачка. В момента наистина дали ще запали. Няма ток. На бутане. Чакай, почивка. Това ще запали. Спри му ток. Може ли трябва да сваля, значи това? Акумулатора? Акумулатора, защото ми взел пак багажа. Ти не си го карал толкова време? Ще вкарам газ. Не, много да не носи задачи. Няма, брат. Ма за малко запали. Ма ти какво даде му повече газ ли? Ти не така запали? Да, малко газ. Как е? Брат! Малко починкала. Позабрави си, а? Направи крампираха ръцете. Еба ти дървото съм, брат. О, ръцете ми бати. О, вика. Ще се пенсионираш, май? Аз ти майката не му повярвам, брат. За какво тренирам цяла зима да направим 5 обиколки? Първата сесия трагична. Дърво страшно. Не мога да се разпусна, много ми е тегло. Ще свикна. Няма проблеми. За какво тренирам цяла зима? Нали, брато? Ще свикнеш, бе. Не само на втория рунд. Рунд? Да, рунд. Дън. Сега ще го пусна. И стои такова. Раунд 2. Файт! Файт! Daydream, I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours.
Just sad hoe, run through crew type shit. I got a bad bitch at home, voodoo type shit. Take down Megan Stallions by the group type shit. That's some thick shit, I just thought you knew type shit. I just tricked off, I don't just usually do this type shit. Pockets wrapped up, all blue type. Кои сте вие? Здравейте, ние сме Българска мотоциклетна академия и тази година ще сме всеки ден на този плац. От колко годишни могат да карат децата? Те могат да почнат от 2 годишна възраст, като е необходимо само да могат да пазят баланс и разбира се могат да продължават до 18 годишна и нагоре. Какво зависи от тях? От тях зависи само да имат желание и хъс за тренировки и ентусиазъм, а ние ще осигурим всичко останало. Безопасно ли е? Разбира се, този полигон е само за нас. Тук няма да има други хора, други мотори, други коли, никакви други участници в пътя. Самият полигон е абсолютно безопасен, а ние ще им осигурим екипировка, ще им осигурим мотори подготвени за деца и най-вече инструктор. Какво трябва да направя да се запиша? Единственото, което трябва да направите е да се свържете с нас и ние ще ви обясним всичко останало. Yeah, yeah, pro, I don't hang with rats, that's some new type shit. Get a nigga wet.